Когато Исус умря на кръста заради тебе, Той проля своята скъпоценна кръв. Проля тази кръв, за да бъдеш благословен от Него. И ако днес няма покритие, кръвта на Исус, ако не е върху твой живот, няма бъдеще за тебе. Няма реалност в твой живот. Затова чуй ме ти! Всичко в този свят можем да спечелим, но ако изгубим Неговото благоволение върху живота ни, какво тогава ще спечелим? Църкво, знай, че кръвта на Исус, когато те покрива, за тебе има живот, за тебе има благословение в твоите дни. Когато кръвта на Исус покрива нечий живот, има живот в Него. Всичко това, което до сега не можеш да жертваш, ще го направиш заради името Исус от Назарет. Покри ме днес с кръвта си, за да жертвам всичко за теб. Покри ме днес с кръвта си, за да жертвам всичко за теб. Давам живота си, жертвам го в името Исус. Забравям днес миналото си, татко мой, и се простирам към те. Към тебе, о Исусе, извиквам в теб нов живот. Издигам глас аз към тебе, Исусе, извиквам в теб нов живот. Давам живота си, жертвам го в името Исус. Забравям днес миналото си, татко мой, и се простира към те. Ще съм спасен. Исус Христос Месията дойде тук, за да те Jesus,
Владико, предаваме го Твоите ръце во името на Отца, Сина и Святия Дух и Църквата казва мощно! Амин! Te
и не го оставайте шанс. Внимателно. Но ние благодарим за жертвата, която направи бащата. Когато Господ Отец каза на Авраам: Аврааме, вземи единния си син, единствения си, и ми го пренеси в жертва. Авраам какво направи? Авраам тръгна. Тръгна и го направи. Там виждаме един пример. Примерът, който се осъществява в живота на нашия Господ. Така както Отец накара Авраам да даде своят син, единствения си Исак, така Отец също направи същото. Той даде Исус заради теб и заради мен. Днес ние да сме свободни. Днес ние да сме щастливи. Днес ние да сме радостни. Снощи проповедта беше най-големия подарък. Христос за теб и за мен, той е най-големия подарък. Колкото и подаръци да ни подарят и каквито и да са, те са до време и след някакво време се слабяват и се изчупят. Но истинският подарък, благодаря ти, брата Сене, се хвърлят. Но този подарък не е за отхвърляне. Но ние сте тази вечер блаженни, защото вие не сте го отхвърли, а сте го приели. Когато ни приемаме този подарък, ние сме щастливи, благословени, радостни сме. Защото този подарък ти докарва любов, радост, мир, дълготърпение, благост. Всички тези плодове идват в твоя живот. И ние тази вечер сме благословени, че приехме този подарък. Но народът ни не иска всеки един да го приеме. Но ние сме хората, които трябва да говорим за рождението на нашия Господ. Апостол Павел казва, ако се хваля, с Господа ще се хвали, с Неговото рождение, с Неговото възкресение. Алелуя! И тази вечер словото ни дъхновява. Осмия стих ни говори Лука, втората глава. А на същото място имаше овчари, които живееха на полето и пазеха нощна стража около стадото си. И ангел Господен застана пред тях и Господната слава ги усия. И те бяха оплашени много, но ангелът им рече: не бойте се, защото ето благовествам ви голяма радост, която ще бъде за всички люди. Защото днес ви се роди в Давидовият град Спасителят, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знак. Ще намерите младенец повит и сложи в яслата. Незадно заедно с ангелите се намери множество небесно войство, които хванеха Бога и казвайки: слава на Бога на веселите и на земята мир между човеците, в което и Неговото благоволение. Амин. Щом ангелите си отидоха на небето и овчарите си рекоха: нека един на друг да отидем и да видим това във Витлеем. И нека видим това, което е станало, което Господ ни изяви. Дойдоха бързо и намериха Мария, Йосиф и младенеца лежат в ястата. И като видяха, разказаха какво им бе известено за това. Младенецът и всички, които чуха, се удивиха за това, което овчарите им казаха. А Мария скърпваше всички тия думи в сърцето си и размишляваше на тях. Овчарите се върнаха, славещи, хвалещи Бога за всичко, което бяха чули и видали, според както им беше казано. Ние чухме за рождението на нашия Господ. Видяхме една картина пред нас, която, представете си, Йосиф, Мария в болки, търси място, къде да се приютят, къде да роди единствения си син. В гостиницата няма място, някой добра стая, някой уютна стая, където да е топличко. Хората си затвориха вратите и не искат да ги приемат. Защо? И казват: няма място, нямаше място. Днес в света на много сърца няма място за Господа. Хората много си отварят сърцата за много светли неща. Някой си отваря сърцето за някой пир, някой си отваря мястото за някой светло нещо, което е временно и кратко. Но много благословено и блаженно да си отвори сърцето за най-големия подарък, който тази вечер може да ти даде живот, който тази вечер може да те благословение. Ако нямаш изцерение, отидеш при твоят лекар познат,
Той ще ти вдигни ръката, ще ти кай ръцете, до тука съм. Ама истинският подарък Исус Христос, когато го приемиш, Божието Слово казва Йоанна 3:16, защото Бог Алилуя! Когато Господ говори, всичко мълчи. Ето и Данчо не може да говори, но Бог го изпълва да произнася правилно думи. Алилуя! Това по-блажено и благословено няма. Затова, любезни души в Господа, нека винаги да държим със дразновение Исус в нашите сърца. Винаги да има място в нашите сърца за Него. Защото Йосиф сигурно отчаян, изморен, изтощен от пътя, вика и търси място къде да постори жена си, за да роди единственият му син, който отец благоволи да роди чрез Мария. Но няма място. Представете си каква гледка. Онази студена мрачна вечер, Мария във болки, Йосиф не познава никого. И така много често, когато се благовества, не познаваш никого от този град, отиваш и говориш Божието Слово, който приеме е благословен. Защото Божието Слово казва, идете, носете тази благовест до всяка една твар. Който приеми, да бъде спасен, а ви само да бъде на Господа. Ние благодарим на нашия Господ за тази жертва. Благодарим на Господ за това изкупление. Благодарим за всичко. Когато Авраам и Исак тръгваха на върха, Исак каза едни думи на своя баща. Татко, ето дървата. Ето дървата. Ами къде е жертвата? Авраам какво каза на сина си? Бог ще промисли. И ето, че дойде денят и часът, когато Отец промисли за теб и за мен, да имаме спасение, да живеем там, където живее нашия Създател, да живеем заедно с нашия Творец, защото Божието Слово казва, там, където съм аз и вие да бъдете. В Израел всяка година се принасяше жертва. Принасяха агнета. Но веднъж за винаги роди се едно агне, Исус Христос, който чрез своята свята кръв, проляйки за целия свят, той докара твоето и моето спасение. Слава да бъде на Господа! И тук се казва прекрасни думи, че на ангелите беше им благовестено за голяма радост. Тази вечер ние трябва да се радваме. Тази вечер ние трябва да се радваме. Защо? Защото днес е рождението на нашия татко. Днес нашият Господ се е родил преди 2021 години. Ние трябва да се радваме и да празнуваме, винаги по всяко време да честваме рождението на нашия Господ. Да го хвалим, защото радостта ни е огромна. Огромна! Да го хвалим винаги по всяко едно време. Бъдсо казва, че овчарите хвалиха и величаеха името на Господ. Човек, когато идва при домът Господен, когато приеме Исус, какво става с този човек? Радва се. Когато излиза от църквата, почва да пее и да хвали, благодаря ти, Теню, почва да пее и да хвали и да издига името на Господ. Това е прекрасно. Това е уникалното. Исус, когато идва, идва в твоя живот. Той прави промяната. Той прави ново съжаление, трансформацията в твоя и моя живот. Ставаш нов човек, ново творение в Господа. И затова ние благодарим на нашия Господ за жертвата. Тази жертва е много голяма. Исус падаше, ставаше и си носеше кръста. Плиеха го, ругаеха го, но той продължаваше да си носи кръста. Бъдете благословени и безпечни. Бог ви благослови. Let's go.
osim morone. Pogetejski, kjero getejski, pol pravi ogetejski. Чувка, беше на...